Започваме още от деня с Маглена Кунева, вице-премьер. Здравейте! Честит празник и на вас, както и на всички наши колеги. И веднага с това, което казах в началото. Вашето мнение. Да, тази амбициозна реформа, към която се стреми правителството и вие, дали ще бъде възможна без свикване на Велико народно събрание, според вас? Веднага ще ви кажа само, че се изкушавам към още едно събитие, много важно за съдебната система, за всички ни, което днес се случи. Официално встъпи в длъжност и така отбелязахме и поздравихме новия главен съдебен инспектор. Аз бях поканена на това тържество. Чудес. Беше много хубаво, защото се демонстрира приемственост към госпожа Караиванова, на която благодари новия ни главен съдебен инспектор. И имаше и главния прокурор, и председателя на ВКС, и председателя на ВАС, много юристи, висшия съдебен съвет. Тоест, аз мисля, че има една промяна в отношението към важността и към степента на спешност, с която адресираме всички неща, които очакваме да се случат и да променят съдебната система в България. Така че тези наистина много тревожни резултати. Ами аз не съм стигнал до там. По-нататък ще да ви питам за тази анкета. Да. Аз не очаквах лично такъв резултат. Да, за сега 3% само казват има ли върховенство в закона в България. 3% казват да, 97% казват. Те не са станали изведнъж 3. Те са започнали да падат от много, много най-високо бяха 5-6, да ви кажа, през деня. Нека да кажем не за днешния ден, а изобщо през годините. А, да, това е така. Но да се върна на вашия въпрос. Дали е възможно без Велико народно събрание, по-голямата част от юристите смятат, че да. И аз съм убедена, че така както внимателно е подготвен най-напред закона, а след това и, надявам се, промените в Конституцията, те ще дадат една стабилна основа. По-скоро имат за цел да циментират, да направят наистина много стабилна основата на закона за съдебната власт. И не, няма да се наложи Велико народно събрание според този обем от промени, който се предвижда на този етап, защото всъщност се запазва Висшия съдебен съвет, запазва се неговото събиране. Да, разделя се на две. На колегия на съдиите и на колегия на прокурорите и следователите, но има все пак едно събиране на двете колегии, когато трябва да се решават въпроси от общ интерес, например разпределянето на съдилищата или пък въпроси свързани с бюджет. Така че аз не смятам, че има нещо, което да налага Велико народно събрание и при най-внимателни и консервативен прочит на това решение, за което вие споменахте. Да се върна обаче на това решение. То беше, ако си спомняте, то беше прието само с един единствен глас в повече, който на практика спря промените на съдебната система. Имаше много съдии с особено мнение. Един единствен глас. Да. И аз няма да забравя, когато се видя особеното мнение на покойния вече господин Янков, който беше в Конституционния съд, беше изключително добро. Предполагам, че в момента студентите го изучават в юридическите факултети. Беше много добре, много мотивирано направено особено мнение. Защо всъщност не може през Велико народно събрание да се адресира проблем, свързан с промяна в съдебната система. Времето е динамично. Съдебната система е част от това как държавата се усъвършенства, а не от държавното устройство. Тук съм абсолютно съгласен. Искам един детайл само да ни кажете. Вашето мнение за съдийската квота, която ще се избира пряко в камерата. Значи, да, пряко. Пряко. От това е съдиите. Разлика, да. Да, и фактически съдиите положение ще имат мнозинство над тези, които ще бъдат избирани от Народното събрание. Да, смятате ли, че това ще осигури достатъчна независимост на Висшия съдебен съвет, особено когато става въпрос за работата на тази част от него? Много е важно как ще се приложи закона. Винаги разковничето е в начина, по който се прилага. Аз смятам, че дори и съдиите, които са избрани от Народното събрание, нямаме основание да подозираме, че те ще нарушат, не би трябвало да нарушат независимостта на тази част от Висшия съдебен съвет на камерата. Но, въпрос е дали ще има промяна, госпожо Кунева, защото да, и вие сте убедена, че сега работещите Висши съдебни съвети, не само този, но и предишните, имаха доста зависимости. С тази цел се прави. Въпрос е да удържиме развитието на промяната, да не остане само на хартия.
Това каквото, е каквото и да напишем на хартия, ако то остане просто там и няма истинско желание за независимост, ние бихме могли да се върнем отново в старото положение. Трябва да направим всичко възможно, за да съхраним тази независимост. Но ако отворите конституционните текстове, българската конституция е изменена 5 пъти, всъщност, от 2001 година до сега. Включително и по отношение на съдебната система. От 2001 или от 1991? От 2001. И беше все свързано или с присъединяването, или с промените за съдебната система. Отчетността и сега фигурира като конституционен текст. Независимостта и сега фигурира като конституционен текст. Какво ни пречи да го приложим? То и това фигурира. Преди малко анкетата за върховенството на закона също има подобен текст в конституцията, само че явно хората вече са изгубили доверие. Последен въпрос за структурата на Висшия съдебен съвет. Защо сте взели решение пък при прокурорите квотите да бъдат обратни? Т.е. да имат мнозинство прокурорите, които ще бъдат избирани от парламента, а пък малцинство ще бъдат следователя и прокурорите, които от гилдията ще бъдат избирани. Каква е целта на това решение? Целта на това решение е да се даде акцент повече върху отчетността на прокуратурата, но това са начални текстове. Важното е за сега да знаем, че се разделят на две камарите и че само някои общи въпроси ще бъдат решавани от, така да се каже, общото от единния Висш съдебен съвет. Други много важни неща, които не трябва по никакъв начин да пропускаме, е за по краткия срок, в който ще функционира Висшия съдебен съвет. На 3 години ли? 3, 4, да, това са възможности, върху които разбира се, ще се произнесат и депутатите, но това са много важни отправни точки. Вярвате ли обаче, че ще намерите, дори да прескочите Великото народно събрание, че ще намерите тези 160 народни представители, които ще подкрепят принципно този проектозакон, който правителството ще внесе? Имам основание да вярвам, че така и че ще намерим подкрепа. Всъщност, промени в Конституцията тук се налагат на базата на вече приетата стратегия за съдебна реформа. Която беше приета с конституционно мнозинство. Точно така. Нека не забравяме, че това беше един тест. Тоест, аз смятам, че риска е минимален да се окаже, че хора, които са гласували за съдебната реформа и са гласували за стратегията, в която имаше всички тези неща, сега да оттеглят подкрепата си. За мен това би било политически непоследователно и рисково. Знаете, че всичко е възможно. Добре, но тук риска е по-малък, отколкото ако не беше приета тази... Към един ваш ангажимент, то тези супергерои, да ги нарекат, това суперзвено, което трябва да бъде организирано, че сливането на Боркор, част от Сметната палата и третото беше комисията за предотвратяване на конфликт на интереси. Не, тя остава... за отнемане на противозаконно придобитото имущество остава отделно, а иначе КПУКИ, се казва, А тези трите ще бъдат слети в едно. Да, ние ще направим единен орган. Значи аз не харесвам и искам да се разграничи от думата сливане. Да ви питам, дали във времето това нещо вече сте го организирали като план график? Да. До края на месеца ние ще имаме закон, който ще предложим на обсъждане. Нека само да ви кажа за още едно събитие днес, което беше така натоварено със специално съдържание. Това беше плана Юнкер, обсъждането на възможността да има оживяване на икономическия живот, не само в Европа, конкретно в България. И вице-президента Катайнен, който отговаря за приложението на този инвестиционен план за Европа, каза какви са трите стълба, върху които трябва да се опре подобен инвестиционен план. Първият от тях, каза той, е образованието. Вторият от тях е стабилната правна рамка. И третия е нулева толерантност към корупцията. Да, убеден бях. Ето това са нещата, които са свързани с икономиката, които са свързани с това как се чувстваме като граждани на страната си, доколко можем да бъдем оптимисти,
защото оптимизмът ни се влияе върху това, от това има ли върховенство на закона. Може ли да разчитаме, че инвестициите ще са честни, че средствата, които идват от страна на Европейския съюз, ще се разпределят честно, че ако трябва някой да отсъди кое е вярно, кое е невярно, кое е справедливо, кое не е справедливо, ще го има. Вие като казвате разпределят средствата, той, доколкото виждам, е заявил, че тези средства няма да се разпределят както се разпределят фондовете. Не, аз говорих за фондовете в общия значи, смисъл на върховенството на закона. Юнкер, всичко Юнкер ще зависи от нас, доколко ние ще привлечем средства. Плана Юнкер е ускорител. Това е план, който трябва от едно евро да успее да го да направи така, да го умножи по толкова, че всъщност да даде 15 евро обратно в икономиката. Така стартира този план. Да. Целта е частните инвестиции да видят смисъл да инвестират в проекти с публично значение, т.е. парите да работят, а не всеки път всъщност, защото какво са публичните средства? Това са средствата събирани от нашите данъци. И за всяко нещо, което се прави, точно така, за всяко нещо, което се прави с публична цел, всъщност ние взимаме от парите на бюджета, от парите на българските граждани. Ако частната инициатива види смисъл в своето участие, види начин как може да спечели и едновременно с това да помогне на развитието на общото, на публичното, то това би било вече един съвсем различен подход, пак ще кажа, различен от структурните фондове. Това обаче, което разказвате тук, що звучи добре, но твърде песимистично за България. Дали ние ще можем това всичко, което вие казвате, да го осигурим и да направим държавата ни толкова привлекателна за парите, за да дойдат те при нас? Добра правна рамка, добро образование и здравеопазване, бих казала, за да сме здрава и образована нещо, нация. Нещо, от което сме лишени за сега. Нулева толерантност към корупцията. Това наистина е много важно, за да можем да вървим напред. Аз знам, че вашата задача в този разговор е да задавате песимистичните въпроси. И оптимистични задавам много често. Моята задача е да дам възможност да видим, да помислим за този работещ оптимизъм, без който няма как да се развиваме напред. Няма кой да свърши, работата, която ние трябва да свършим. Вижте, влезнахме в Европейския съюз. Преди 10 години подписахме договор. Точно така. Ние повече помощ отвън няма как да очакваме. Ние трябва да го направим. Оптимист ли сте за Шенген? Защото след години пълноправно членство след 2007 все още сме извън. Шенген в момента е, как да кажа, нещо като своеобразно наказание за липсата на това доверие във върховенството. То е знак. Шенген е знак. На закона. Защото всъщност, когато са изпълнени всички изисквания към Шенген, страните би трябвало да влезнат автоматично. Аз се връщам от посещение в Швеция и съм щастлива да мога да рапортувам, че още една страна, без всякакви оговорки, застава зад приемането на България в шенгенското пространство. Аз говорих с външния министър, с министъра на правосъдието, вътрешните работи, икономиката. Двама от тях ще дойдат до есента в България. На правосъдието и вероятно и на външните работи ще успее да дойде Маргот Валстрём. Те са за. Имаме всъщност вече не 4, а 3 страни, които все още наистина се колебаят, но това са много важни 3 страни. Всички преговори се водят до пълно единодушие, докато се вземе тази подкрепа от абсолютно всяка страна. Аз много се надявам, че в следващия месец ние ще имаме няколко силни посещения. Посещението на председателя на Народното събрание, госпожа Цачева в Бундестага. Парламентите са много важни навсякъде, защото те са всъщност, те препредават доверието или пък не до там, от страна на гражданите, съответно на Германия или на Холандия. И добре, дочакаме ли до края на годината все пак, че ние до края на тази година, което е полупесимистично, полуоптимистично, ако искате да го наречем така. Трябва много работа, но ако силно го искаме и ако всички в България работим за това, аз днеска съм много окуражена от тази среща, която беше заедно с премиера Сакскобургготски и Калин Таричано по повод на 10-годишни
мината от подписването във Врани, на договора. Говорим за нея в края да, на предаването. И двамата казаха, че ето това е нещо, върху което двете страни трябва да работят заедно и да се създаде силен натиск, за да може България и Румъния да намерят своето продължаващо присъединяване. Добре, благодаря ви за този разговор. Успех ви пожелавам. Какво следва?